Бабо, градината ти натежа от хорски погледи. Подпри вратата с камък, за да не влязат думите. Имаш хубава къща, като вързоп, от който капе прясно сирене. Залезът ще изкълвей дните ти. Но ти го заколи, той вече не е пръв петел. До зимата да подстрижеш и слънцето, от вълната да изтъчеш килим, по който някога ще стъпват спомени. Вземи тогава хурката и двете попредете с котката. А аз ще ви разказвам приказки.